Привет от CatPoint. Ще разгледаме гъмбъл функционалността в Rhino 7. Гъмбъл функционалността се включва от долу, от този ред на Rhino програмата. Имаме бутонче гъмбъл, което може да е включено, може съответно и да е изключено. Когато е включено, ние ще видим, че в селекцията на обектите, които показваме, се появява един такъв кръст, а пък когато е изключено, съответно няма такъв кръст. Появява се един такъв триизмерен кръст, който по хикс е червена стрелка, по Y е зелена, по Z е синя. Ако искаме да променим цветовете, всъщност може с десен клик върху гъмбъл бутончето да изберем Settings и ще се появи опциите на Rhino, нали, настройките на Rhino, които се отнасят точно за гъмбъл функционалността. Ето ги цветовете. И също така това са различните големини на обектите, които се виждат тук. Няма да влизам в детайлност на кои са елементите, които се виждат, но това са големините на осите, големините на маркерчетата, големините на заобрянето и така нататък. Ще разгледаме обаче какво може да извършваме с отделните елементи. Ако примерно посоча една от осите, това е примерно червената ос по хикс, мога да я взема и всъщност да преместя обекта на определено разстояние, така че всъщност да тази нашата кутийка да измина определено разстояние по хикс. Същото може да стане и по Y, съответно с зелената стрелка и по Z с синята. Това е само в една ос. Има възможност да придвижваме и нашите обекти и в Z пространство, в хикс и Z пространството с ето този маркер. Когато го посоча и постоянно държа левия бутон на мишката, вижте как всъщност се придвижва в равнина. Виждате ли как в топ и в райт се придвижва в все едно са в оси. Т.е. това е в равнината на хикс и на Z, т.е. на червената и на синята линия. Ако всъщност завърта малко в 3D пространството, ще изчезне този символ и ако завърта още малко, ще получа, вижте как имам сега в момента, тъй като почвам да гледам все по-близо до YZ координатите и всъщност мога сега в момента да придвижвам по YZ координатите. Така че или само в една посока чрез стрелка, или всъщност в равнина чрез разместване с този курсор. Друго нещо, което имаме, е на края на осите, всъщност на червената, на синята и на зелената. Вижте как има едно квадратче, един манипулатор, който всъщност може да ни свърши следната работа. Ако посоча червения манипулатор и тръгна да го придвижвам в тази посока, вижте как се свива кутията. А ако пък взема зеления и тръгна да го разтягам в тази посока, вижте как се разтяга. Така че мога да променям големината на съответния обект. Друго нещо, което може да се случи, е, че може да завъртаме съответния обект, който е посочен, или обекти, които са посочени чрез тези линии. Мога да посоча зелената и съответно да завърта на определен ъгъл. Ако искам да задам точен ъгъл, всъщност мога да цъкна единично. Появява се едно поленце, в което мога да сложа съответна стойност. Кажем, искам на 30 градуса да го завърта. Хоп, и ето вече нашата кутия е завъртяна на 30 градуса в зелената посока. Друго нещо, което може да се случи с нашата кутия, е, че всъщност, когато включим гъмбъл прозорчето, може да завъртаме гъмбъл елемента спрямо няколко неща. Вижте как е наклонена сега нашия паралелепипед, обаче гъмбъл
координатите продължават да съвпадат с Х, Y, Z. Ако дам десен клик върху гъмбъл, има възможност да ги ориентирам да не е върху C-plane, т.е. върху координатната система, която е сега в момента в Rhino, ами мога да го ориентирам спрямо обекта и в момента, в който дам Align to Object, вижте как отново то заема координатите, нали, т.е. начина по който е се начина по който обекта е разположен, така че сега в момента всъщност може да се завърти примерно обратно на минус 30 и да го върна в стандартната позиция. Друго нещо, което може да се случи с гъмбъл прозорчето, на десен клик има възможност Align to World, т.е. да го върна обратно в центъра на кутийката и да е ориентирана спрямо координатната система на обекта. И Align to View, което е нещо много интересно, всъщност ще се ориентира Х, Y спрямо перспективния изглед. Вижте сега как сме в 3D пространството. В момента, в който му кажа Align to View, забележете зелената ос гледа нагоре, това е оста Y, червената гледа надясно, това е оста X, а пък Z оста не я виждаме, защото гледа към нас сега в момента. Нали? Тоест, ние така направихме, че всъщност в нашия перспективен изглед този гъмбъл визуализатор, този гъмбъл манипулатор, всъщност да гледа точно срещу нас. В момента, в който цъкна ето тук, нали, съответно на обекта в топ режим, автоматично топ режима става зелено нагоре, червено надясно, т.е. нали, YX. Така че гъмбъл може да приема няколко такива варианта. Най-удобният вариант е C-plane, всъщност да е ориентиран спрямо спрямо координатната система, в която сме в момента. Друго нещо, което е интересно, е, че може да се прилага комбинация от бутони при гъмбъл селектирането. Ние видяхме, че когато прибираме, когато разтягаме тук квадратчето, всъщност се получава, нали, в тези посоки. Ако натисна Ctrl бутончето и тръгна да предвижвам това, забележете как мога да извлека моя манипулатор и да се предвижи доста по-насам. Всъщност, какво се променя тогава? Променя се, че когато укажа ето тук, нали, този манипулатор, вече го търся на това място, на което съм го изместил. Сега, тук не е добър пример с премащабирането, но по-добър е примера, ако натисна Ctrl бутона и изместя всъщност целият гъмбъл манипулатор извън кутийката. И всъщност, забележете, има възможност сега в момента да го завърта, само че спрямо външната точка, в която съм изместил. Или преди това се въртеше спрямо вътрешна точка, а сега, когато е изместен навънка, вижте как завъртането се осъществява във външна за обекта точка. И по всяко време, всъщност, когато дадем десен клик върху гъмбъл, може да му кажем Reset гъмбъл и той да се върне в стандартното си положение. Т.е. в центъра на обекта и да гледа в съответната координатна система, която ние сме му избрали. Друго нещо, което може да се случи, е всъщност натискайки Alt бутона. Ако натисна тук Alt бутона, хвана зелената стрелка и придвижа съответно паралелепипеда в тази посока, всъщност получавам два обекта. Тоест, ако не съм натиснал Alt бутона, само го измествам, но ако през това време на преместването държа от бутона, всъщност създавам копие, запазвам обекта там, където е бил в самото начало и той се премества на определено място, така че ето вече имаме два обекта и забележете, ако посоча един обект, се появява един гъмбъл в центъра, ако посоча другия обект, един гъмбъл в центъра,
Обаче, ако посоча двата обекта, също се получава един гъмбъл, който е в средата между двата обекта и сега има възможност да изместим едновременно, да премествам, да завъртам и двата обекта. Така че гъмбъл всъщност не се отнася за един единствен обект, а за селекция от обекти се появява гъмбъл прозорчето. Много ценна функция, наистина е хубаво така. Подобрява се работата, не е необходимо да търсим преместване, завъртане, нали? Може да спестим доста време и всъщност да получим така доста по-бърз резултат чрез гъмбъл функционалността. Това беше, което исках да ви покажа за Rhino гъмбъл функционалността. Надявам се да е било полезно за вас и да го използвате в вашата практика. Благодаря.